Погледни ме в очите и кажи, че ме обичаш. Не ме лъжи, а си го кажи. Просто кажи: обичам те, със затворени очи. Елай ме прегърни и бъди силна, така както бях аз в онази късна нощ. Хайде, не дай да страдаш, а ела. И не дай да плачеш, а се усмихни. Разбира се, ще те гушна. Разбира се, че ще те подкрепя. Но ти ми обещай, че ще ме обичаш завинаги. Завинаги, завинаги. Ще ме обичаш така, както от начало. И твоят обич няма да спре. Да не говоря за косите ти. Или за ръцете ти. Ах, те са ръце. Тях ги обичам. Но вече обичам нещо друго. Вече обичам теб и сърцето ти.